Здравейте, майна, днеска ще ви покажа най-новото си изобретение, се казва Mobile Chest и хрумна ми от някакъв плагин в сервера на Hypixel и целта на това е да спалнеш някакъв чест майна пълен сайта ми и да си ебеш майката. Така, нека ви го демонстрирам. Така, това е айтъма. Както виждате, има цветове всичко. Гарантирам, че това не е плагин. Пускам го, спаунва се чест майна долу. Много грозен като цяло. И вътре е пълен с някакви ненужни айтъми. Само един от тях е готов, защото не ми се занимаваше да правя другите. И нека го тестваме. Exit се казва. Когато цъкнете Shift и дясно копче на Exit, често се унищожава. И после се респаунва, защото държа все още този шилането. И това е като цяло. Не е кой знае колко, ама ще се погрежа и за тази работа. Да го преименувам Options, звучи малко тъп, като става дума за само телепорти и такива. Обаче това става само и единствено с Shift. Иначе ако ги спамите е така, няма да се получи. Всъщност даже много баунс се получава. What the fuck? Какво стана тук? Добре, как го направих това майна? Че малко спамих си ги тук и нещо кликнах и всички изчезна. Какво? Не знам, е бана. И таковата относно музиката и се чува, не знам дали я чувате и кой знае какво. Това е новия Research Pack, който си блъснах. Фактически представлява ето Armor Stance и Play Sound команда, която го преебава от всеки. Това е като цяло.